един дебел кол. Да, бий го този кол. Майка ви изроди. Що има толкова много изроди тук? Клон грозен. Майка ти шиба, бе. О, let's go. Bonfire. О, хелна. Гледай го, бе! На майката путка! Че просто. Помня ми дебел тук! Като го замахнем са ми скочили стрима на Мария път. Нямам се очевидни проблеми. Айде втори фейс! Идвай путка! Защо никой няма стрим, бе? Защото всички се изместихте. Аз не измислих. Жена гадна! Жена гадна! Сега да го трепя? О, но! Конето го биеш, ще се убия. Да, трябва да го биеш това. Ами Роско, на втори фейс съм за първ път без пласкове. Не мисля, че ще го бия. Бе, този дебилия ли бе? Давай, Какво се Боби! смееш, бе? Боби, давай! Малена, толкова ми даде главата, ще съм баш зомбозен. Едва ли дава главата, Антон? Как се забравя да помисля какво? Ой! Чакай, бе, успокой се! Роско, толкова мога ли да перивам? Ау! Марко! Знаеш как бил кул? Какво правиш там, бада, знам къде съм, бе?